Това е най-големия и най-модерният завод в момента в Европа за преработка на битови отпадъци. Заводът от 19 месеца е срока, за който беше построен, но реално миналата година, т.е. 2014 година на 2 май започна първата копка. Хората знаят, виждат сивите кофи, които се изхвърлят отпадъците. Отпадъка от тези кофи ще пристига на този завод и ще се преработва до няколко продукта. От тях ще се получава пластмаса, хартия, картон, метал и, разбира се, продукт, така наречен RDF гориво. Т.е. това е гориво, което се произвежда от отпадъците. 1000 тона дневно отпадък, който се генерира. Ориентировъчно 410 000 тона е капацитета на завода, т.е. целият отпадък, който е смесен битов отпадък на територията на град София, ще идва в този завод. Разбира се, всички граждани на София са виждали, има кофи за разделно събиране, една част от отпадъка, който също се събира в така наречените кафяви кофи. Това е хранителен отпадък. Той пристига до надолната площадка, която се намира на 10 км от тук, която е инсталация за биологично третиране на отпадъци, в която се преработват хранителните и зелените отпадъци. Тя е с капацитет 44 000 тона. Вследствие на процеса на метаногенеза в биореактор се разграждат всички хранителни отпадъци, от тях се получава биогаз. Биогаза се изгаря в генератори, от които се произвежда електроенергия. И, разбира се, отпадъчният продукт, който остава, има компост. В компостни турнели се произвежда от хранителните отпадъци. Разбира се, имаме и втори продукт, който е от зелените отпадъци. Всички тревни площи, всички зелени площи на територията на София, паркове, градини, междублокови пространства, всичко това, което се изсича, пристига на територията на инсталацията и от него в компостни тунели произвеждаме така наречения компост, който е сертифициран вече от Австрийската асоциация по компостиране, на която сме член и на която имаме официален документ, с който компостът е признат наравно с компоста, произведен в Австрия и в Германия. Приема на отпадъците ще става денонощно, но преработката на отпадъците ще става на 2 смени на този етап. Първа и втора смяна от 7 до 10 часа вечерта ще се преработват. Разбира се, когато завода достигне своя капацитет, след това може да бъде отворена и трета смяна. Екологичните норми, които са ни поставени, са много високи, държа да отбележа. Много високи са изискванията към завода и мисля, че ще ги покрием без да имаме никакви колебания. Гарантирано е, че извън територията на завода и извън оградата, която е оградена, няма да мирише. Нормално е все пак вътре в някакви граници, ако някой влезе вътре при отпадъка, но има система за обезмирисяване, която гарантира, че няма това да се случи.